Здравейте! Днес ще направим клип на Clash of Clans. Ще ви покажа моята първа атака с новата ми придобивка Archer Queen. Струва 40 000 Dark Elixir. И като я направя 5 лева, мога да пусна малките арчерки. И тя ще бъде невидима за 3,6 секунди на 5 левел и ще пусне арчера. Ето, апдейтвам лаборатория, Spell Factory, клан Касъла, новите неща и един Army Camp. Защото това са едни от най-важните неща, които ми трябват, за да се развия. Добре, ето ми е първата атака. Не беше хубава, той срещу който се бих имаше хубава защита и ми изтрепа гигантите и Барбериан Кинга. Но пак успях да му взема 2 звезди. И тук измряха. Но добре, че имах Archer Queen да ги изтрепи. И Уизърди. Много. И арчери. Охо. Така много ръшнах. Но и мен ме килнаха. Тук Куина тръгва. Дори не са ми го докоснали. А това ми е първата битка. Добре. Ето, още не са го докоснали. И от тук аз старая да взема 2 звезди, за да мога да събера, да си купа клан Касъл, защото не ми достигаха пари и трябваше да спечеля 2 звезди и ще да ми даде бонус в клан Касъл и да си ги взема и да си го купа. Така и направих. Дано като се развиете на Тонхал за Тонхал 9, да се развиете така бързо както мен. Ще ви представя и още клипове и довиждане от мен.